Здравейте с най-мъжкият сайт, разглеждан от най-много жени. Както се досещате и с най-неудобното предаване в интернет пространството. Но това съвсем не означава, че не трябва да се настаните удобно и да гледате внимателно нашият пореден гост. Тази седмица неговото име е Орлин Павлов, а професията му на първо място е чаровник от класа. Останете с нас и вижте най-добрият танцор с най-ангелския глас в най-искреното си интервю. Ние се чувстваме много добре, когато танцуваме заедно с Яна. Ти предразположен ли си към неудобни въпроси, Орлина? Към удобни? Към неудобни. Към неудобни зависи какви са и много зависи как са поднесени. Ти постоянен ли си, когато си с една жена? Тоест постоянно правя секс, като съм с една жена. Да, постоянен съм. Постоянно. Да, постоянно го правим, като сме заедно. Ами как? Лесно, директно и без притеснения. Сега всяка жена ще иска сериозна връзка с Орлин, но нека видим какво е, като е свободен. Когато нямаш приятелка? Като нямам приятелка, зависи в какво настроение съм и зависи как съм се разделил с предишната приятелка. Сега, ако имам някаква много голяма драма, ми се случва една година да съм доста самотен и доста отчужден въобще от жените и така да не търся контакт с тях. Ти от малък ли си такъв магнит за жените? Аз магнит за жените ли съм? Ей, хайде, стига скромни, Орлине. Все едно не знаеш. А пък и доста често си онлайн в нета. Между другото, във Фейсбук така ти си доста контактен. Да, много съм контактен във Фейсбук. А ти там намирал ли си... Еми, все още не съм. Които си ставали интересни по някакъв начин? Интересни по някакъв начин... С които да пожелаеш да излезеш на кафе? Интернет е мястото, където много бързо могат да паднат задръжките, но когато се види с някой, нещата са много различни. Така хората много лесно пишат и са много смели, но когато се видиш с някой, там малко си гълтат. Значи си пробвал? Всички думи. Какво да съм пробвал? Да се запознаеш с някой във Фейсбук. Да се запозная, да. Излезнеш с него. Но нещата стигат до там само. Да запознаем с него. Да. Ах, този Орлин, как излъга! Доказателство е точно нашето интервю, дано не се е разочаровал, де. И спечели Dancing Stars. Аз много горда с това, защото аз гласувах за тебе. Много ти благодаря. За цялото време наистина съм била за тебе. Не само защото си много симпатичен, просто защото се справи чудесно. Благодаря ти. С Яна се говори, че имаш връзка. Да, говориш. Даже скоро са писали, че сме скъсали вече. Нали, първо писаха, че имаме... А ти също не знаеш, да, кога сме тръгнали и кога сме скъсали. Тоест нещата много бързо се развиват, без ние да сме разбрали, аз или тя. С лека ирония подходи към моя въпрос Орлин, но въпреки, че отрече за интимност с Яна, се изпусна за симпатиите си към нея. Ами, нещо стандартно. Ти, между другото, докато танцуваше с Яна така, нямаш ли някакви сексуални възбуди към нея? Така, докато се прегръщахте, все пак доста голяма близост бяхте. Сега виж, ние бяхме подложени на стрес. Аз трябваше за 5 дена да науча много сложни танци. Тоест, всяка седмица учиш по един танц. Въобще не съм си... Така, минаваме през закъл, естествено, защото Яна е много хубаво момиче. Орлина, в момента имаш ли си приятелка? Не. Приятелка? Не, няма си. Не. Но скоро може и да имам. Значи правиш опити да... Да, правя опити. Опитите продължават. Правиш опити за връзка. Да, правя опити за връзка. Коя пък е тази, която е завъртяла главата на желаният ми гост? Кой е най-силният ти гост при жените? Най-силният ми гост при жените? Нямам. Аз не съм добър сваляч. Ако това ме питаш, дали така имам нещо, с което ги... Не си ли забелязвал с какво ги умайваш? Не, аз когато харесвам една жена, ставам много непохватен, глупав и въобще изключвам всичко, което евентуално би могло да ми свърши някаква работа при свалка. Тоест добре е да тази свалка да се случва взаимно, така е, мисля, най-добре. Когато така се подава играта и от двете страни, така е най-добре. Когато ти си супер активен, или в случай, когато аз съм супер активен, не ми се получават нещата. Орлин искаше да каже, че предпочита не да сваля жените, а да бъде свалян от тях.
Ама тея мъже много са се разглезели в последните години. Всички това искат и чакат. Колко пъти си се влюбвал до сега? Сега се влюбвал 3 пъти. Това е добре. Някой един път ако бях на 18, се влюбвах през около 5 минути, обаче това си беше просто влюбване, че наистина съм се влюбвал 3 пъти. Напоследък, освен че жените спът с мъже за пари, има мода и обратното да се случва при някой от красивите и млади момчета, като Орлин. Вижте обаче колко възмутен стана той от тази информация. Но като се замисля, такива неприлични предложения не съм имал. Тоест, направо в банк да ми каже някоя жена, дай ръка, айде с мене в нас. Прекараме стопотно, не съм имал. А добре, ако някоя жена дойде и ти каже, айде в нас, ще ти дам еди каква си сума пари, ти ще се съгласиш ли? Ами, не, разбира се. Не. Много мъже от твоите среди, така, от нашите среди общо. Според тебе те спят и изкарват.